Какво става всички? Или там кои сте? Аз съм Дани, тук с мене. Dark Slayer. Да, там нещо си. И това е откриване на профила ни, на двамата, в YouTube, ето го. Energy Light Gaming. За сега ще се бъдем само двамата в отбора. Дизайна сега го правих. Ето и за V-Box, maybe. Ето, кога е създаден преди няколко минути. Къде секунди, бе? Минути там, буквално. Имаме страничка и в Facebook, но сега няма ви я покажа. Тато не е готова. Да, ще се загажа доста, който аз не го знам. Но след тая дата, това е откриване на профила ни в YouTube и в VBOX. Те качваме клипове, когато ни скимне. И да, на различни игри. Може да почнем някои поредици. Не знам кои. Може на теки нещо подобно. Да, мен не ме гледате за теки. Що е? Може да си отворим такъв привейт сървър. Съмнявам се. Да, ако на тос майка му остави лаптопа. Ай, тихо е. Нещо друго да кажеш. Нещо друго. А друго да е? Чекай, тук малко бъгна дизайна. Що? Да ми бърка. Не, говоря за Xbox. Скачането чува ли са? Да, знам, мисля, че не. Чува са. Чува са! Добре, добре. Нещо беше друго от да нас? кажеш? Добре. Не, ако казвам. Те Добре. хората ще ни разберат. Май. Добре, надявам се да ни гледате, да сме ви забавени. Сега малко сериозни. Сме малко сериозни. Да, Йоня веднага се разлигави. Мисля това да е. Как не бе? Надявам се да ви е Не трябва да харесал. ми е весело на хората. Чакай, чутко. Надявам се да ви е харесал. Обичам Ипа? футбол. И ще кажеш ли? Чао. Спорно. Добре, айди. Чао.